Здравейте, аз съм Светлин Желев и днес в рубриката ни Смартфон на седмицата ви представяме ето този модел на Samsung A5 от 2016. Днес за смартфон на седмицата избрахме модел, който комбинира в себе си не само оптималното съотношение между цена и качество, а такъв, който вкарва в това уравнение добрите характеристики, стилния дизайн и невероятния екран. Това е Samsung Galaxy A5 в версията му 2016. Представените от Samsung модели от Galaxy A семейството тази година несъмнено са комбинация от иновативен дизайн и последните технологии на пазара, като средната от трите версии A5 идва при нас с екран от 5,2 инча. Той е типа Super AMOLED и показаните от него цветове са наистина живи и с пределен контраст. Работната резолюция е Full HD, а всички приложения и игри работят безпроблемно благодарение на 8-ядърния 1,6 ГГц процесор, работата на който се подпомага от графичен ускорител и 2 ГБ RAM. Вградената памет пък е 16 ГБ, но моделът има и слот за microSD карти, чрез който тя може да бъде разширена. Още при представянето на серията Galaxy A от Samsung обявиха, че тя продължава дизайнерската философия на компанията, като комбинира метал и стъкло, за да създаде красив и хармоничен първокласен дизайн. Моделите разполагат с нови и по-добри дисплеи и по-тънка рамка около екрана, а лесно можем да забележим, че дисплеят не е отсечен, а има леко заоблене по краищата си. Това е така нареченото 2,5D стъкло, което придава доста изискан външен вид на модела, отличаващ го от много други на пазара. Смартфонът е един от малкото в този клас, които разполагат и си с подобрена сигурност благодарение на сензора за пръстов отпечатък. Налице е нова технология за разпознаване на отпечатъци, която гарантира не само по-добра защита на личните данни, но по-удобно и сигурно използване. Моделите от серията Galaxy A от 2016 са снабдени с нова система на камерата, която позволява правенето на по-ярки и ясни снимки и видеоклипове. Системата включва технология за оптична стабилизация на картината, която предотвратява размазването на изображенията. Както предната, така и основната камера имат апертура F1.9, което позволява правенето на снимки при слаба светлина. Освен това, чрез функцията Quick Launch, потребителите могат да включат камерата за една секунда, като само натиснат два пъти бутона под екрана, а основната камера тук е 13 мегапикселова, докато селфи камерата на модела е 5 мегапикселова. Батерията на новия A5 е с капацитет от 2900 мАч и поддържа специалната функция за бързо зареждане, с която могат да се достигнат до 80% заряд на батерията за малко над половин час. След това пък могат да бъдат проведени до 16 часа разговори.